агенция за превод и легализация Артедок. Аз съм Ники и съм офис организатор в приемната ни на улица Александър Жендов номер 6, в близост до консулския отдел на Външно министерство. Днес ще ви запозная как се легализират документи, издадени от чужбина. За да се легализира вашия документ, ако е издаден от държава, сключила Хагската конвенция, трябва да има държавен печат апостил. Апостила съдържа 10 точки, в които служители на държавата удостоверяват истинността на подписите на лицата, подписали документа в държавата, която го е издала. Държава, с която имаме правна помощ, трябва да има печат от министерство или нотариална заверка от страната, в която е издала документа. Сроковете за превод и легализация са от 1 до 6 работни дни в зависимост от желаната от вас услуга – експресна, бърза или обикновена. Повече информация за предлаганите от нас услуги може да намерите в интернет на официалната ни веб страница artedoc.com. Обадете ни се и ние ще ви предоставим безплатна консултация и оферта.